Аз нямам право да плувам с картотикирани хора в един басейн. И защо? Какъв е проблема? Ти си отиваш като себе си, не като състезател професионален. Защото така са направили наказанието от нашия велика антидопингов център. Тоест ти въобще не можеш да влезеш в басейн с други хора. Абсолютно. Ако искаш да плуваш, трябва да си построиш басейн да... в къщата. Да. Не, и в къщи не мога да вляза в басейн, а, защото айде... сестра ми е картотикирана. Не... <си> а, <си> така че не мога. <си> и ти слагат един пич да те слуша и да те гледа, дали ще седеш сега... в басейна едновременно с сестра. Просто е... М... Доста безмислено наказание като цяло. Да, да. Но те продължават и продължават и продължават с тези безмислени наказания. Като това наказание, което сега излезе до 2.26-та. Аз ще ти го дам като пример да ми кажеш какво мислиш. Сега аз се скарвам с теб на твоя подкаст. И ти ми забраняваш да ходя на който и да е друг подкаст през живота ми. Ти се самосезираш сам и ме наказваш ти. Слагаш ми забрана ти. Без да имам право на изслушване, без да имам право на нищо. Просто ти подаваш жалба до теб и слагаш наказание на мен. И аз не фигурирам никъде. Да, да, вие нямате ли някакви правоотношения с тези федерации? То И е... нарушаваш правонарушенията. Даже се нарушаваш собствения устав, като поставяш наказанието. И после го променяш, за да стане по-устава. Аз съм малко объркан. Ти не си ли в крайна сметка картотекиран като български състезател? Да. В тяхната да. федерация ли? Федерация по плувни, спортове ли се водиш? В БФПС БФПС. Българска федерация по спорта. То баш като БФС. баш чови? като БФС. Даже леле. едно П. Направо е супер сложено там. И, добре, теоретично, ако сбъркаш, нали, тези хора в крайна сметка трябва да имат някакъв а, ход и трябва да имат момент на регулация към хората, които са, са грешили по някакъв начин. Не говоря за твоя частичния случай. Не разбирам примера с подкастите, за това го казвам. Ами аз а, ти казвам какво се случи. Аз казах, че те ам, правят лава ръка десен джоб за много от нещата в ам, националния отбор, като например когато в 2020 бях с COVID и бях в болницата две седмици, аз през същото време се водех две седмици на лагер на Дианабат. Сега, доколкото чувам, има и други момичета и момчета, които са записани на лагери. Тези стаи си вървят, те се плащат. Кой прибира парите, не знам. Също знам, но няма значение, нали? Въпросът е, че когато аз ги обидих, миналата година, когато обидих господин Часовник, какво а, е това аз не познавам този господин, защо му казваш така втори път? А Защото като им използвам имената, после почват да ме Даревът. Да реват. Защото, защото господин пакват... часовник. Защото. Прилича на часовник този господин или. Не. Защото носи часовници, които са около 20 пъти повече от заплатата, която взема. Mm -hmm. Затова обичам да му казвам господин часовник. Да. По-лесно е. И отделно тогава аз го нали, обидих го, казах му, че даже не му сетя. Казах му, че, че, е олигофрен. Той се засегна. Но, сега ще кажа кое е по-интересното. Той ме съди нали, сега в момента и за обиди и така нататък, но ми взеха правата с две години за уронване на престижа на федерацията по плуване. Която трудно мога да се каже, че има престиж. По принцип. Нали? Но това няма значение. А... С някакви успехи си имаме, нали? Да, но те тези успехи почнаха от 2016-2017, когато започнах аз да се появявам общо взето. Нали. Преди това сме имали успехи в 88 година, той не е бил тогава начал на федерацията. М -м -м. Разбирам. Так, така че първите успехи под негово ръководство започнаха от Велико Търново, въпреки че ние нямаме басейн даже така че до повликени. доста смешно. Скъпи приятели, по последна статистика, 51% от хората, които гледат канала Чефо, не са се абонирали. Като моята цел е този процент да падне до 25%, т.е. да имаме 75% абонирани зрители. Ако разбирате, искате да ми помогнете, и аз заедно с това да вдигна качеството и количеството на видеята, ударете един subscribe. Ударете и една камбанка. Благодаря. Всъщност аз не съм наясно с твоите ограничения в момента и забрани, защото прочетох, потърсих в интернет и не успях да разбера. И ти излизат само стати, че... Ми едното ти наказание до 2024-та, другото до 2026-та, реално къ... и сега, днес, как, си наказан? Днес възменно? искат да ме накажат и до 2028 Защото съм ходил на благотворителното аматьорско състезание Ловско сърце. Е, Миналата добре, мизам. според мен те наистина целенасочено искат да те откажат от това. Да. Нещо. Еми, те си го казаха. На мен дори господин Часовник ми писа миналата седмица, да се готвя за 2028 година. Така че явно вече е решено дали ще има наказание или не. Просто аз ще разбера малко по-късно. Това е отвратително вече. Ти направо... <laughs> направо Само си ми написа. Като... <laughs> Готви се за 2028, ще се радвам да си готов за тогава. И е, аз му написах, че и за 2300 ще съм готов. Въпросът е дали той ще бъде готов. Не, то знаеш ли кое е лошото? Че времето минава, а ти в да. момента си в най-възможно силната е. си форма. Ти си на 24 в момента. А, пиковата възраст за максимален плувен потенциал кога е? Може би 27. 26, 7, 8. Като при футбола горе-долу. Да. Тогава ти е прайма. Да. И ми даде, <сък> ама то идва този момент. Да, надяваме се, това е че това наказание ще е. падне до 26. В момента го спорваме в каса и мисля, че везните са доста наклонени в наша посока, защото, както казах, той сам се сезира, той сам подава жалба, че аз съм обидил федерацията. Жалби, жалби, жалби. Да, да. Той сам е, сезира федерацията, той сам взема решението и след като взеха решението, първо беше 3 години и 2000 лева глава, мисля, че беше така. 3 години и 2000 лева глава. После прочетоха, че в устава им нямат право да наказват никой за повече от 2 години и за повече от 1000 лева. След което направиха събрание с клубовете, на което клубовете да гласуват моето наказание, за да не го гласуват те. Един вид да си завържат гащите. И като имаш 40 куба сателити, които са там само за да гласуват. Ти винаги ще спечелиш гласуването. Това е повече от ясно, нали? А, но аз не бях повикан на това заседание въобще. А, нито на първото, нито на второто. Нито ми е дадено известие, нито ми е дадено право да се защитавам. Така че съм позитивно настроен, че ще спечелим това обжалване и ще мога да състезавам на състоените купи октомври месец. По принцип това е плана. Знаеш ли, какво си мисля, докато те слушам? Аз абсолютно резонирам с твоите разсъждения относно прогнилостта в толкова държавни институции, федерации и така нататък. Истината обаче е, че ти имаш малко по-остър, хъплив език, който не се харесва не само на тези хора, към да. когото той е насочен. Част от обществото също те приема дори за, м може би до някъде много противна дума ще използвам, но ще го кажа скандален. Да. Не си ли мислил, че ако някак си се а, култивираш, ти да продължиш да казваш тези неща, да продължиш да браниш своите каузи, да казваш истините, но по малко по диологичен начин? Ами в момента се опитвам. Просто а, когато ме хванаха миналата година по състезанията, когато станаха всички тези изказвания. Първо бях изнервен много от цялата обстановка, защото аз до ден преди създанието не знаех дали ще пувам. А, оттам вече се почнаха едни провокации, едни имах, а, заплашиха ме въобще, че ако продължа да приказвам тренера на националния отбор в момента, който е, още, Кристиан Минковски дойде и си ми каза преди старта, ако не затвориш остата. нали, знаеш какво ще се случи. И всичките тези неща ме провокираха до голяма степен да, да кажа много неща, които по принцип са си така, но те няма да си признаят. Всеки човек, който разбира от може да види как вървят резултатите на пловците, които са под националния отбор и под тяхно управление. Има го и нещо друго. В крайна сметка ти си млад лъв, така да се каже. Едва на 24 в момента, когато си вземал тези решения да коментираш ситуации по такъв начин, пък си бил още по-малък. Бях на 27. Да, така че според мен точно го отдавам на... Дори не е грешка на растежа, по-скоро наистина на трупане на житейски опит. Да, със сигурност натрупах много опит през тези последни две години, които трябваше да мина през адски много глупости, и не само в професионален план, и в личния ми живот. Така че, мисля, че пораснах до някаква степен. Разбира се, винаги има още на къде да раста, но със сигурност съм много променен дори и в последните 12 месеца.